Продължаваме в предаването с обичайната за петък рубрика за отдих и туризъм. В студиото на Радио Русе наш гост е Тихомир Нунев от Туристически информационен център. Здравей, добре дошъл! Здравей! За крепостта Сексагинта Приста си избрал да ни говориш днес. Една изключителна забележителност на територията на Русе. Да, точно така. Сексагинта Приста се намира в съвременната северозападна част на град Русе на възвишение до брега на река Дунав. Крепостта е локализирана в края на 19 век от Феликс Канец на основа на разстоянията между крепостите, отбелязани в римските маршрутни карти. Първи сведения за крепостта и останки от нея получаваме в началото на 20 век от братя Шкорпил. При строежи и изкопни работи в двора на военния клуб са регистрирани останки от крепостта, но археологически проучвания има в периода 1976-78 година и 2005-2006 година. В резултат са открити около 50 метра от северозападната крепостна стена и кула, 6 сгради, храм на Аполон и Принципията, щаба на военната част в Сексагинта Приста. Извършено е консервиране на откритите структури през 1976-78 година и през 2002 година е отворена експозиция на открито Сексагинта Приста. В изминалите от тогава години обектът е социализиран и сега е сред посещаваните музейни експозиции. А откъде идва името на тази крепост? Традиционно името на крепостта се превежда като пристанище на 60-те кораба. След анализирането на всички достъпни извори е установено, че кастелът получава името си във връзка с събития от края на първи век, а именно дакийските войни на император Домициан. Тогава през река Дунав, при устието на река Русенски лом, е прехвърлен един римски легион, състоящ се от приблизително 6000 човека. Точно 60 кораба от типа Пристис са били необходими за тази акция. В чест на победата над даките, кастелът получава новото си име. Вероятно до тогава укреплението е носило тракийското име на река Русенски лом. Първите известни сега епиграфски и писмени извори за Сексагинта Приста са от началото на 2 век. До сега се предполагаше, че на територията на кастела е съществувало неукрепено тракийско селище в периода от 3 век преди новата ера до идването на римляните. Последните проучвания доказват по безспорен начин, че хълмът е място, където траките са извършвали непознати за нас обреди и култови практики. Останки от тази дейност са стотици ями, от които за сега са проучени около 50. Тракийският ямен комплекс е датиран в периода 1 век преди новата ера, 1 век от новата ера. Мястото е важно култово средище, а разположеното недалеч селище има важни търговски и политически функции. Този период е сред слабо проучените археологически в България. В ямите са открити много керамични съдове, бронзови предмети, монети, кости и други находки. Част от съдовете са поставени цели. Уникален е зооморфен съд с богата врязана и излъскана украса, завършва с глава на орел. Какви други интересни факти за крепостта или находки, които са били открити там, може да ни посочиш за нашите слушатели, които все още не са посещавали това удивително място? Сред останалите материали се открояват няколко фибули и други, които обикновенно се срещат в Западна Европа. Изследванията през 2005-2006 година доказват, че първия римски военен лагер от края на 1 до края на 3 век не се е намирал на проучваната площ. Мястото му за сега е неустановено, но вероятно е разположен при устието на река Русенски лом, по-навътре от късноантичното укрепление. Останките на хълма от периода 2-3 век са от цивилни постройки, вероятно край лагерно селище, обособено и като култов център. Проучени са останките от няколко сгради. Една от тях е храм на Аполон, в който са открити депонирани 4 цели и фрагменти от оброчни плочки на тракийския конник и Аполон, керамика, монети и други находки. На мястото си е открит и жертвеник на Аполон с надпис. Интересен е планът на открития храм. Той е ориентиран североизток, югозапад и по план наподобява християнски храм. Най-близките паралели на подобни езически храмове има при село Руча и Крумовградско, Бенуел, Англия и Пролисиум в Дакия. Разкрития храм е доказателство за заимстване от ранните християни и на плановите конструкции от езическите храмове. Оброчните плочки на тракийския конник и Аполон са открити в екседрата на храма, разположени в ями. Сградата преустановява функциите си в края на 3 век и върху нея е изградена една от най-важните сгради в римския военен лагер – Принципията.
По това време е изграден късно античният кастел, към който принадлежат разкритите през 76-78 година сгради, северозападната крепостна стена и кулата. В началото на 4 век при император Константин Велики е изградена и принципията на кастела в Сексагинта Приста. Това е голяма сграда, за съжаление частично разрушена от по-късни градежи. Въпреки това е установена нейната хронология. От началото на 80-те години на 4 век сградата преустановява да функционира като принципия при безредиците, предизвикани от готите в края на 4 век. След това е преизползвана до първите десетилетия на 5 век. Находките от периода са малко, главно монети и фрагменти керамика. От откритите 204 монети през 2005-2006 година, около 100 са от 4 век. Следващите хронологични нива са унищожени от късен насип и заравняване от 19-20 век. За тях научаваме от вкопания в по-ранните хронологични нива. Засвидетелствано е обитаване през късната античност 5-6 век и първата българска държава 10-11 век по монети и фрагментирана керамика. Ревизирано е твърдението за наличие на крепост от втората българска държава тук. Откриването на християнски гроб и кости от други индивиди позволява да предположим хипотетично, че в периода 12-15 век тук е бил един от некрополите на Русе. Следващите следи от опитаване са от края на 19 век. От тогава са останки от няколко къщи, 9 септични ями и тунел. Възможно е той да води до арсенала на османското укрепление Кърк Джами. Към последното ниво се отнасят и останки от съвременната епоха, т.е. 20 век. Аз ти благодаря за тази интересна информация и за всички тези любопитни исторически данни, които си подготвил. Може би трябва да кажем и това, че входът на тази атрактивна експозиция се намира на улица Цар Калоян номер 2, а работното време е от 9 до 12 и от 12:30 до 17:30 с изключение на дните неделя и понеделник, в които крепостта Сексагинта Приста е затворена за посетители.